Здравейте, YouTube, аз съм Пектосъл и това е една кандидатура за Private сервера. Сериозно, забравихме името. Ще бъде в описанието, но як сервер, просто така ще го погледна. Дано кандидатурите още да са отворени. И... нека да започнем, чай да ни гледате. Така. Това е първата мини къща, която съм е направил малко и разнообразна, защото извинете залагам. Просто малко така ми налагва. Съм е направил малко разнообразна, влиза се от тук. Може да сте виждали някъде, защото съм гледал доста клипчета хора как играят. Някои там къщи съм ги комбинирал и тази се получи. Но извинете, ако съм копирал от някой. Тук има дупка, извинете. Не съм обзавеждал, ако трябва да се обзавежда, ще правя нов клип, като съм обзавел. Това е моята любима, негърската къща. Само за негри. Ако има негри, това е за тях. Вижте цялата черна, само ето и стъкла, спокойно. И не ще оправим. Вижте каква е, просто вижте покрива човек, просто нямам да ми... Добре, това беше шегичка. И моята мини кула, готова да купувам. Отвътре не съм обзавеждал, защото според мен няма смисъл. Просто един бикън съм сложил. И виждате отгоре. Синьо! Извинете, че ми бъгва. И виждате така отстрани, виждате доста е хубаво според мен. Сериозно ли? Май съм забрал нещо, извинете хора. Хоп. И така. Хоп, чай. Хоп. Опа. Хоп. Как ми лаги. Веднъж ми лаги, веднъж ми кара и 50 FPS, малко е тъпичко. Къде живота? Не. Хоп. Може и ето сега даже ме виждате как строя. Още веднъж. И така. И вие си помислете, аз няма да се разочаровам, ако не ме напреднете. И за негрската къща, той беше шега, ако нещо... Доста съм сериозен, искам да вляза, обаче просто исках малко и да се посмеете. За негърската. Така, ето сега е пълно готово. Почти. Така, ето го. Хоп. Нямам премиум акаунт, на 13 години съм и искам да вляза от сервера, защото мисля, че ще мога да оцелявам и да бъда един потенциален играч, който ще се пробва и да снима също. Ще се пробва и да снима. Ако не мога да снимам, просто ми пишете налично в скайпа, че не съм прият и така. Ако искате да променя тази къща, ще смена веднага, като ми пишете. Сега е малко информация за мен. Ето ми го скайпа. Даже ще ви ги пиша. На 13. Опа, 14. 13. И по-друго. И няма да пиша, що искам да играя. Ето ми ги скайпа и това е скайпа. И това беше от мен YouTube. Довиждане. Ако не ви харесва тази къща, ще направя нова, ако само не ви харесва. И ако ме приемете доста, ще се радвам. Довиждане.